Точно си мой, да. Александър Русев, Варна Тролдаун 24, скил от мъже. Младен Димитров, също като... Също като... Орлетката, една кутията младински. Ще покажем само едната дистанция. Ти се виждат, че са поставени на едно място. Метър... Още трябва. Още назад кутията трябва. Още малко кутията. 10 см назад кутията. Ето. Да, показваме височината на кутията. Че ще стига и моята наша? 60. Другата кутия също ще покажем. 22,5 дъмбеле. Ето. Едината тип. Ян, ще наснеш ли старта след като изборя 3-2-1? Ама няма да е скоро, след минута някъде. Като кажа 3-2-1, натискаш тук, ама трябва да синхронизираме с Оня. Аз натискам, ти натискаш. И ако се размини, има брой с билет тук. Да, на Младен. Младен и Алекс на един телефон сме. Добре. Светъл, си е? Как бе човек, който искаш сякаш нарочно се ръка моря да му види? Абе, то е хубаво да имаш съдия, между другото. Нищо, аз съм ви тук, ще ви пускам. Въобще не ми харесва. Той ли? 4. 4 по 5. Ще ви броя, ако се разминава. Чувате ли? Ще ви казвам 3, 2, 1. Ако се разминава. Василева, зад линията. Светло, зад линията. А, че няма който не си копче. Емо! Няма как. Не стане. Вики, взимай си копчето на Светло. На старта копчето. На телефона. Чакай, кой? Вики, като чуеш 3-2, ме цикаш копчето за 10 секунди шила. Светло, почвай си. Почвай. Кой е казвай? 2, 1, 10. Аз го оцелих. А, нищо. Да, тръгна. Добре. Чакайте. 3, 2, 1. Давай. Саше, хубаво да иза брадата. Walk around the metal detectors and it will be in the E4 VIP section in the middle of the floor, reckless check and setting.
Ai, mă, dire! Chita. Thank you.
Алекс Русев, дига ли? Стой, дига ли? Чак се 2 минути и половина. Благо, благо. Си всекам канадец, сега ще... Ще добавим ли? Ай, светло! Ох, майко, много скучно. Саше. Креп, взе под штангата. Ох, майко, майко. Ако ще пускате такива видеозаписи, аз се разграничавам от вас. Те са от гости от Запад. Да, от Македония. От Македония. Нали ги мразим македонци? Виж. Турци, от Турция. И сърбетини. Благо, прич. Дръж! Браво! Дръж! Браво! Готово! Браво, дръжче! 4 секунди, 20 секунди, 20! Все, толкова сте. Ай, мали! Давай, дръжче! Тук нещо стана обаче. Over usage alert, младене. 2 минути повече, добре. Внимайте, никой да не спира видеото. Бързо, младе, нямаш много време, трябва да покажем тези сцепиш, че всеки момент ще свърши мястото. Той ни стана, да, това стана. Колко е? 87? Да, 88.
Това е зелено. Добре, и 8. Да. 15-ка, Штангар Екселинус бар. Това е стана същите дискове. 2 по 5, пълен комплект. 85, капки 20. 85. Ето е 20-ката. От друга страна имаме по-малко. Не може. Виж повече, че е.